Събудете себе си, отворете сърцето си. Изчистете се от негативни мисли, деструктивни спомени на клетъчно ниво. Изчистваме чакрите. Изчистваме първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста и седма чакра. Изчистваме ги от негативни мисли. И стимулираме енергийните центрове да се въздигнат нагоре, да върви, да циркулира енергията. Тотемните животни, които рисувам, се занимават точно с това. Те са за отключване на вашата духовна цел в живота, да откриете смисъла, да откриете себе си. На моите сесии може да рисувате, може да танцувате, може да творите. А тук ще ви покажа как изглеждат тотемите. Силни, шамански тотеми.